По повод проекта за прединвестиционно проучване и финансов анализ на градския транспорт в Казанлък, кметът Галина Стоянова обобщи, че финансовият ресурс, предоставен на общината по оперативна програма «Региони в растеж» за интегриран градски транспорт, е в рамките на 3 милиона и 400 хиляди лева за първи етап и до 5 милиона лева на втори. Този ресурс тя съпостави с финансирането на интегрирания градски транспорт по оперативна програма «Околна среда» в Бургас за 130 милиона лева и в Стара Загора за близо 60 милиона лева. Стоянова поясни още, че общината е възлагала големи надежди за възстановяване на тролейбусния транспорт в Казанлък. В рамките на 5 месеца общината е изчаквала от фирмата, разработваща проучването, да даде вариант за тролейбусния транспорт и това да бъде основен вариант. Стоянова подчерта, че също споделя желанието на казанлъчани да има тролейбусен транспорт и би искала Казанлък да бъде град с такъв транспорт. Но тролейбусната мрежа е частна, направен е пълен анализ на състоянието и към момента. Съществуващата тролейбусна мрежа е опасна и възниква въпроса до кога тя ще съществува. 900 000 лева са необходими, за да бъде възстановена и да заработи мрежата, но програмата не финансира тази инвестиция. Категоричен отказ за възстановяване на тролейбусната мрежа общината е получила и от частника, собственик на мрежата. Няма депо, няма ремонтна работилница и всичко това трябва да бъде строено наново. Следователно, 3 милиона ще отидат за работилница и възстановяване на мрежата или за тролей, поясни още Галина Стоянова, констатирайки, че в едни далечни години община Казанлък е била обречена да не може повече да възстанови своя тролейбусен транспорт. Поне това е невъзможно със средствата, които дава оперативната програма към момента. Стоянова подчерта, че това обаче не е фатално. Тролейбусният транспорт е хубав, защото е екологичен и икономичен. Има обаче и варианти за автобуси, които са много екологични и икономични като показатели, и това са електробусите. Все повече се произвеждат такива, съществува и конкуренция на фирмите, които ги произвеждат, и при обявяването на търг може да бъде достигната една добра цена, коментира още Стоянова. Според анализите, най-важните проблеми по отношение на градския транспорт в Казанлък са чистите, здрави и безопасни, екологично чисти идващи на време автобуси. Кметът на Казанлък поясни в тази връзка, че със средствата по проекта не може да бъдат закупени само автобуси. Трябва да бъде направена инфраструктура, да бъдат рехабилитирани спирки, трябва да бъде създадена интегрираност на проекта. Създаването на общинско транспортно предприятие е добър възможен вариант в случая, какъвто има в Габрово. Така че не е невъзможно и община Казанлък да премине натам. Но са взети и други мерки, коментира кметът на Казанлък. Ако общинското предприятие не е рентабилно, предоставянето на този транспорт на частен оператор е също вариант при условия поносими за общината. Стоянова подчерта още, че лично тя е привърженик на първия вариант. След като ще бъдат положени неимоверно усилия, да бъдат закупени автобуси, да бъдат рехабилитирани спирките, да има свързаност и мрежа, добре ще бъде да бъдат положени усилия, да бъде създадено и такова предприятие.